Всем благото спасение по наш Господи, благочестивому и православному българскому народу и на новопокръстената Божия рабиня Михаела и сохрани их на многая лета. Многая лета, многая лета, многая лета и сохрани Михаела на многая лета. И пренепорочна света своя майка и на всички свети да ни спаси и запази, защото е благ и човеколюбец. Амин. Молитва ни, свети Отец наши, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Брати и сестри, с това приключихме Светото кръщение на Михаела. Ето, че като българи, макар и далече от родината си България, спазихте обичая, православната традиция, посетихте нашия, тук поне за Централна Испания, с това разполагаме, храм в Сеговия, и си кръстихте детенцето. Да сте живи и здрави, да ви пожелаем здраве, вяра и спасение, както се казва. И успех във всяко добро начинание. Добре, Михаела, честито. Аз си голямо да разбираш неща. Честито на кръстничката, на кръстника, на майката. Вие сте майката, нали така? Какво накрая излезе ли както в България или не? Излезе, добре, тъй като така малко. То няма по друг начин как да не излезе. Тъй като написано. Добре, поздравете се и да ставаме. Искаме да се снимаме тук, ще може ли? Снимайте се на възробите. Тато фотографията. Не държим ял. Ще е поздравит до ме кана. Честитим до ме кана. Видим. Защото чух да презичам. Те си червили. Я остани само ти, пиленце, да те снимам така. Виж да нападнеш после. Само да нападнеш. Да държиш малко. Чакай, аз... Айде слизай сега. Леко. Леко. Я сега сени да те снимам. Сядай. Така. Принцеска. Айде, Лела, Сузи. Сузи. Айде, фания да не падне момичето. Това е хубаво. Не трябваше тук да им кажеш да дойдат. Далеко ли? Западно и средноевропейска от православни родители Асен Олегов Денев и законната му съпруга Лиляна Юриева Каменова. Отроч от женски пол, който бе кръстно съборение проторе свещеник Юрий Кордигов в Енорийската църква Света Богородица в град Сеговия и се именува при своето кръщение Михаела Лилянова Джуриева. Но по-късното отроче бе възприят на свети купел от Васил Джордж. Падали сандал? Да, ето къде ще го кажа. Бащата ли съм да пише? Мерима, бегема. Ела, на 8 ноември ще имаш празник. Да ти купят подарък. Левакове? Да.
задушници. Ще има на Светия Ангел Михаил. Нервили сме вече. Ти си се подписал. Трябваше Мери. Нема, майката. Кой е това тук? Така. Сакално календарче. Така, вижте, сега тази жена, която се снима с вас, тя е някаква испанка, има голямото желание да си вземе снимката, да я изпрати снимката, ще си я плати. Ще я плати с детенцето, тъй като много е харесала снимката. Това е... Да. Обадете се по телефона, спрятайте. Няма проблем, няма. Излизаме ли? Чакай да вземе коса и тръгвам. Платих, да. Тъй като хората си го правят добро желание, така да се каже. Пак и... Няма нищо. Айде, на добър час. Мерси. Чао. Леко, че паднеш. Колега? Ти ще ги дадеш бума, чакай да ги редиш, реди ги кога. Кай питам, чакай. Да си живе здраво, филенце. Благодаря ти. Мерси. Luko, a che macariata? Куме, а старе пита. Айде пак. Да мали по-бърдър. Мънач пагела. Ката ти сега живо мара. Айде то хан, куме, кумице хан. Айде. Айде ленто ме. Чай ленто ме вече. Давай, атака. Чоренко ме без алкохол на ламаджа. Всичко веганска. Дате дава. Кому бачко? Айде на чашки. Llevate un motor a 6. Amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas. Ven allá. Amor mío, por favor, tú no te vas. Yo contaré a las horas. Queda ya. Vuelve. No volveré, no volveré, no volveré. No quiero recordar.
no volveré, no volveré, no volveré. No quiere recordar, no quiere recordar. Vuelve, no volveré, no volveré.